Здравейте, здравейте! Всичко е готово за направата на оградата, която ще правим допълнителното звено. Ето е арматурата, оплетена, навързана, заварена. Тези допълнителни детайлчета ще се слагат на коловете отстрани, за да може да се хване към тях арматурата и да си действаме вече, за да стане всичко максимално здраво и устойчиво. Доста дълбок ни е канала, който сме направили отпред пред къщата, за да може ето го и него, за да може в него да се сложи арматурата и да се излее тази част. Той излиза около 30 см над земята, реално погледнато, от другата страна, където си е съществуващата ограда, така че ще го направим максимално подобно. Те първа предстои да се заваря цялата част отгоре от тези охладители, каквато е от другата страна, за да може наистина финално да си направим нещата и да спрем да гледаме този пейзаж с тези колове и мрежи, ами реално да се закачи вече вратата и да започне да изглежда доста по-добре, а и по-стабилно, нали? От гледна точка на това да не влизат кученца, малки и големи и всякакви други вредители в двора. Ето ги вратите, които все още чакат да се заварят някакви вертикални детайли на тях и да може да се окачат на вече здравата основа, която ще имаме там. Готови сме да пускаме роботът в действие, като преди това се наложи да окосим още веднъж с обикновената косачка, защото се оказа, че на него му идва твърде висока тревата и прагът му е около 6 см или 7, та някакси не успяваше да се справи. Окосихме още веднъж, натрупахме една гигантическа камара с трева, която сега ще се чудим къде да дяваме и как да сушим, защото започна да се носи доста неприятен аромат от нея и някакси трябва да решим този проблем. Може би ще я разстелим отзад между оградата на комшията и нашите насъждения с боровинки, касиси и други храстчета, да може да изсъхва по-бързо, да не се натрупва влага вътре и да можем да я изхвърлим по най-бързият начин, без да нарушаваме целостта и добрия аромат на двора. И така, бойна дружина, хора с кофи събират слепнали остатъци след косачката, след косенето са останали извън коша и нападали са тревички, които трябва да се оберат, за да не пречат на робота, който в крайна сметка ще пуснем след малко. Започваме цялостната роботизация на двора с настройки на пин-кодове, които искат да се въведат и разни кога да коси, в колко часа, кой ден от седмицата и всичката тази информация се въвежда след като сте прочели внимателно книжката с инструкциите. Робота решихме да го направим да тръгне сутрин да коси, защото все пак пръскачките пръскат вечер. Направили сме ги в момента за 6:30 да започват да пръскат всичките пръскачки, защото ни казаха, че ако го направим по-късно вечерта, има някакъв шанс да хване някаква гъбична болест самата трева и почвата и да ни се прецака цялата тревна смеска. Ако било твърде студено през нощта и не може да се изпарява цялата влага, това можело да се случи. Впоследствие ще направим евентуално да е по-късно, когато започнат истинските горещини през лятото. Ето го робота, ходи хаотично абсолютно навсякъде из двора, прави си разни диагонали. Сега в момента целият двор е на едни звездички направен и за момента не коси супер равномерно, явно трябва някакъв период на нагаждане, доколкото разбрахме, за да започне да си коси всичко както трябва. За момента тук-там оставя разни триъгълничета, които са с по-висока трева. Направили сме го на 5 см, може би ще го направим към 6 да коси, защото ни се вижда доста ниско това 5 см, но пак ще продължаваме да следим и да гледаме как се развиват нещата. Иначе относно това окобеляване, което трябваше да се направи според инструкциите и на дърветата, и на всички други предмети, въобще не го бърка робота, отива, блъска се в каквото и да е там препятствия, в случая дървета и храстчета и си продължава по пътя, няма никакви грижи с това и не смятаме да окабеляваме около тях, само периметъра на самия двор, за да може да не влиза пред цветята отпред, да не се качва на пътеките циментовите. И това е, което сме направили. Работи всичко доста добре, с изключение на това, че още не се е пригодил към нашия двор, т.е.
реално погледнато чакаме да свикнат двора с робота и робота с двора, за да почнат да вършат доста по-добра работа. И въпреки всичките сензори за дъжд, които има тази малка машинка и е настроена да се прибира, решихме, че не бива да се засичат въобще косени с поливане. Това не ни се вижда никак добра идея. Затова ще се прибере преди всичко да е започнало с пръскането на пръскачките. Ще му направим една козирка отгоре, която да го покрива. Все пак, когато двата разпръсквача се засичат, пръскат точно върху него. Това нещо, което имаме от плексиглас с едни алуминиеви крачета, се забива в почвата, която е пред пътеката и ще предпазва малко или много самия робот да не го вали и да не го пръскат вода и все пак да си бъде доста по-защитен. Супер твърда е почвата там, където е точно до пътеката и се забива много неравномерно, а пък и имаше една слива точно където искаме да се забием този сенник и коренищата и все още вероятно са там и продължават да пречат да си вършим работата, но пък го направихме. Сенник вече има, робота е подсигурен и може да си работи спокойно. Новата помпа е монтирана вече, всичко е направено и работи супер добре, реши ни се проблема. Вече поддържа налягане от около 5 бара на всеки един от кръговете, което е доста добър вариант и не я засяга, че едновременно може да се полива отпред с разпръсквачите и отзад с маркуча да си поливаме насажденията. Това е супер хубаво, не да изчакваме едното да приключи, за да започнем другата дейност. Така че сме много доволни, че се реши този проблем, естествено по максимално най-трудният начин, но това е положението. Ще си запазим хидрофорната помпа, за да може, ако нещо се наложи, все пак да я има и нея. Няма да бързаме да разпродаваме целия инвентар. Нека да стои, да се изчака реда, тя си е нова, може и да се монтира на друго място или като допълнителна да се сложи. Ще видим тази работа. Това направихме. Сега ще ви покажа как изглежда новата инсталация долу в сондата след поредното преправене, но все пак е важното, че работи и това ни радва супер много. И ето я и новата конфигурация, която постигнахме с потапящата помпа. Спуснахме я надолу с въжета, направи се цялостната нова инсталация за пореден път. Последен, няма да казвам пореден, последен ще кажа. Тук има управление, от тук се пуска, спира се и вече цялата система си работи абсолютно самостоятелно, без да ходим да наглеждаме налягания и те подобни истории, както правихме постоянно на старата помпа и да махаме вода отдолу, която се е насъбрала и така нататък. Ето това е постоянното налягане, което се поддържа на всеки един кръг, което е супер страхотно. Има осезаема разлика в пръскачките, преди въобще ни правяха такава водна струя голяма. Сега в момента си е доста по-добре, което само може да ни радва и да се наслаждаваме на зелено килимче, хубаво и страхотно за детето. Продължаваме яко с работата по оградата. След като приключихме вече с това нещо, с двора, помпи и тем подобни истории, се насочваме към другите обекти, които сме си намислили, набелязали, намечтали и трябва да се свършат. Доста се забавихме с цялата поливна система и с всичко по нея, което ми напомня, че искаме да благодарим на една дама, Юлия Александрова, която се отзова веднага, когато казахме, че имаме някакъв проблем с помпата и ни предложи нейна помпа на супер изгодна цена, но в крайна сметка тя не ни вършеше работа за това, което ни трябва и нашата се оказа еднакво, че и дори една идея по-мощна от нея, но жеста беше супер добър и много сме признателни за това нещо, че ни се случва и че контактуваме с хора, които са добронамерени и тях също им харесва живота на село, ремонтите на селските къщи и да помагат на другите, което е наистина най-важното, да сме си от взаимна помощ. Ние наистина не знаем доста неща, но пък се стараем каквото научим да го споделяме, може да бъде от полза на някой и всичките коментари, които ни оставяте, са от супер голяма полза за нас, защото хем ни мотивират,
хем ни помагат да си правим нещата както трябва, защото, пак казвам, доста неща не сме наясно как се случват. Тепърва ще ги научаваме и много се радваме, че ги научаваме заедно с вас и ни подкрепяте. Ако видеята ви харесват, абонирайте се за канала и гледайте нашите приключения по ремонта на къщата, които сега набират скорост, след като приключихме с тази глава с озеленяването. Наистина се получи много добре, но пък изискваше доста време, работа и известно количество нерви, които си разпиляхме с помпи и с незнание. Това е всичко от нас, до нови срещи и всичко най-хубаво. Чао!